Банк, банк! Почваме. Това е ново видео, което аз исках да направя от супер много време. Почнах да го правя, но нямах физическото време, може би, за да го направя. За какво става въпрос? Става въпрос с брат ми. Решихме да се качим на един връх, който съм се качвал няколко пъти. Искахме да направим пътека догоре. Съответно, ние си приготвихме различни пособия, като спрейове, с които да маркираме пътеката. Също така, една малка балтия, ножици, лозарски, мисля, че взехме. Като и някои принадлежности за камерата. Проблема с това и подготовката ни беше, че цял ден валя. И ние трябваше да изчакаме да спре да вали. Но евентуално то спря да вали. Тъй като аз тогава се притеснявах да говоря пред камера и това беше малко запис стил усмивки от старите ленти, смисълта след това да го озвучавам, да стана до някъде, но ми е тъпо сега в момента да седа в тази кутия на този микрофон и да трябва да знаеш за звуци, но мисля, че ще се получи добре. Крайна сметка, стигнахме догоре, качихме се на върха и заключението от цялото нещо беше, че първо не трябваше да тръгваме при мокро време. Ще ви кажа след малко защо. Второ, нямахме грам представа какво правим, наистина. Просто драскахме по някакви дървета с брат ми, той ми помагаше. Направи грешката на слизане. Първо, да се върна от съвсем друго място, от което бяхме дошли. Следователно аз не бях видял нито една маркировка. И отивайки нагоре, маркирах на едно място, а след това надолу маркирах на съвсем други места. На склона, наклона на планината си оставих раницата отворена и таймера, който ми е за таймлапса, ми се изтъркули надолу, сигурно 50 метра надолу съм го гонил, за да мога да го хвана. Грешката, която направих при слизането долу, набих се на едни скали, които прима виста, като ги погледнеш, беше от вес сигурно около 3-4 метра надолу. Направих грешката брат ми да го преведа от там. Себе си, нали? Но и брат ми най-вече. И трябва да намерим и тъпата брадба къде е. Но самите скали така бяха оформени, че ако слизаш по пукнатините между тях, може да ги използваш като стълби. Но там, където брат ми реши да слезе, имаше като мъх. И на този мъх реално беше прогизнал във вода. Той беше прогизнал във вода и стъпвайки върху него, беше точно като все едно той стъпва върху с кънки на лед. Давай. Дръж се на две места.
Дръж се на две места, аз продължавам надолу. Плъзна се. Аз в същото време си поглеждах, понеже бях стъпил буквално на, може би, ето такава малка площадка. И си в момента, в който поглеждам надясно, аз да видя къде да стъпя, аз не гледам към него, когато се случва това. Поглеждам, държа се за, мисля, че се държах за дърво в същото време. И само чух като суркане. Да, просто това е думата, която ми идваща. Аз буквално чувам някой нещо да се сурва. Нямах време да погледна дори надясно, то на видеото не се вижда, защото камерата ми ето тук. На кадрите се вижда този страп, който имам, нали, на гърба. Камерата ми е на гърдите. И реално аз не се обръщам с цяло тяло. Ще видите кадрите, аз просто правя нещо от този сорт. Так, в смисъл, аз гледам настрани, хващам се и просто го хващам с другата ръка, без дори да поглеждам към него, аз го хващам с другата ръка. Хардрейта ми беше от веса, беше сигурно 4 метра там. Той буквално беше като в един улей, като парзалка, която завършва надолу пропаст 4 метра. И аз си казах, просто приключваме до тук. Никакви маркировки, никакви глупости, никакви булшити, защото това вече беше застрашаване на живот, наистина. Усетих колко безразсъдно и безговорно съм подходил и го свалих по най-бързия начин надолу и се прибрахме. Добре ли си? Да.